Здравейте! В днешното видео ще ви представя едни безжични слушалки, които покриват ушите. Те са съвсем стандартни Bluetooth слушалки с диадема. Нямат нищо, кой знае какво, като особеност в дизайна. Интересното е цената им. Това е модела Edifier WH700NB, който към момента може да се намери на цена от 120 лева. Реалната им цена е някъде около 100 лева, обаче както напоследък се вдигат цените на много неща, така и цената на този продукт се е вдигнала. Аз мога да кажа, че дори за 120 лева този продукт определено си заслужава. Интересното е, че тези слушалки имат активна шумоизолация, която работи доста добре за тази цена. Може да намали постоянен шум, примерно от вентилатор, пералня, сушилня, до толкова, че да можете да си слушате спокойно музика и наистина да усетите ефекта от активната шумоизолация. Диадемата може да се разпъне доста, подходящи са за хора с големи глави. Наушниците могат и така да се завъртят. На другата страна не могат. Бутоните се намират върху дясната слушалка. Там е и USB-C порта за зареждане. Нямат възможност за свързване с 3,5 аудиокабел, което си е съвсем приемливо за слушалки от този ценови клас. Сега ще пробваме да ги разпънем с една ръка. Виждате какви така леко скърцащи звуци издават. Дизайнът им не е от най-стабилните, не е нещо, което да ви притеснява твърде много. Обаче, ако искате да ги тествате за удароустойчивост или за еластичност, това не е вашия модел слушалки. Защо ви представям точно този продукт? Причината е звука най-вече. Ако ги изпробвате, определено ще останете очаровани от начина, по който звучат тези слушалки. Звука е доста плътен, стига до долната част на честотния спектър. Високите ги има, доста силно изразени са, даже са леко остри. Средите са добри, като за слушалки от този ценови клас. Не е някакъв аудиофилски звук на висок клас слушалки, обаче конкурират слушалки за двойна и тройна цена, може да се каже. Ако си търсите слушалки за малко пари, които покриват ушите, които да са Bluetooth и да имат активна шумоизолация, това е един много добър избор според мен. Затова ви показвам този модел. Могат да се настройват с приложението Edifier Connect, не е Connect, ами е Connect. Него можете да изтеглите от Google Play и App Store. От него можете да се изберете от 4 типа еквалайзери. Classic и Pop звучат съвсем добре. Classical и Rock звучат значително по-остро. Въпрос на личен избор. Като леки недостатъци може да се посочи дизайна, че е малко такъв един скърцащ и леко нестабилен, обаче при носене това нещо не се усеща. И другия недостатък е, че нямат 3,5 свързване. Но ако искате изцяло безжични слушалки, това не мисля, че е особен проблем. Като предимство може да се посочи това, че режимите активна шумоизолация, пускане на околните звуци и изключена шумоизолация се обявяват чрез гласови уведомления, не се съобщават чрез звуци, така че във всеки един момент ще знаете кой точно от режимите сте включили или изключили. Това става с един бутон. Бутоните лесно се напипват.
изглежда, че биха издържали дълго време, така че няма нужда да се притеснявате. Слушалките са подходящи за дълго носене, не се усеща някакъв дискомфорт или твърде силно стискане, така че ако искате съвсем спокойно можете да ги изпробвате. Това беше днешното видео. Ако искате още подобно съдържание, можете да харесате видеото, да напишете коментар или да ме последвате. От мен до скоро!